Добър ден! Това е видео за български шофьори, как се кара камион с 13 скорости в Северна Америка. 13-та скорост фактически е задната скорост, значи говорим за 12 скорости. Долните 4 скорости, 1, 2, 3, 4 е като на кола. Първа е напред, втора назад, трета напред, четвърта назад. Този тук бутон трябва да бъде надолу. Така можеш да влезеш в първа, втора, трета и четвърта. Но когато стигнеш до пета скорост, трябва да го дигнеш нагоре и отиваш на пета скорост, която може да се сплитва с този бутон. Този бутон, червения бутон, в момента сме на пета малка. Когато усилиш скоростта, отиваме на пета голяма. Така, ако мога да се изразя. След това усилва се още скоростта, връщаш го назад и превключваш на шеста малка. След това отиваш на шеста голяма. Усилваш скоростта и свичваш назад и минаваш на седма малка. Отиваш след известно време скоростта на седма голяма и след това последната скорост отиваш на осма малка, осма голяма и така става 12 скорости. И по същия начин обратно, ако искаш да отиваш на по-малка скорост.